Много искам да направя тази промяна, но сега нямам време. Нямам време е едно от най-честите изречения, които чувам, когато говоря с родители на деца. Родители, които искат да направят някаква промяна в поведението на детето си, обаче когато се стигне до там, че всъщност промяната ще дойде, ако родителят промени нещо в своето поведение, тогава чувам няма време. Хора, време може да нямаме за каквото и да било и всичко може да ни изчака в този живот. Децата обаче не ни чакат. Те растат всеки изминал миг и никога няма да сме готови да сме родителите, които те заслужават, нашите деца, ако не направим ние крачката за промяна днес и сега. И да, тази промяна изисква време, изисква отдаденост от нас, но това време, повярвайте ми, е най-добре използваното време. И то, ако започнем още сега. Книги има много, специалисти има много, филми има много, но когато сме заедно, когато сме в мастермайнд, в отбор и разчитаме на ресурсите на колегите, тогава е съвсем различно.